Кой каза, че ежедневието ни трябва да е обикновено? За последно се видяхте с приятели и споделихте едни с други какво ви вълнува, какво ви кара да будувате, какво ви е разплакало от радост. Кога за последно се насладихте на едно ново начало и се убедихте, че промяната зарежда и то много. Кога за последно се осмелихте да направите нещо, без да мислите дали някой ви гледа? И колко добре се почувствахте, когато забравихте предразсъдъците си? Кога за последно се озовахте на странно място, за което разбрахте случайно, сърфирайки онлайн? И там се забавлявахте непредвидено много. Кога за последно се усмихнахте без причина и казахте на любимите хора колко много ги обичате? Да си спомняте някога офис задълженията ви да са били по-приятни от сега? Спомняте ли си колко пъти сте били на кръстопът? Сега намирането на правия път може да е истинско удоволствие. Вече всичко е по-лесно, по-бързо и по-забавно. Постижения. Приятели. Събития. Удивителни ситуации. Малките големи моменти. Новата Nokia Lumia.